Здравейте, приятели! Днес си взимаме куче от ето този магазин, тук от Зареме. Това е подарък за малкия Алексей, за кръщенето му и първата му годинка. Само вижте колко е доволна жена ми. Лёшкин, очакваш ли куче? Ой! От дата? Това е днешна дата трябва. 15 юли 25-та година. Айде, мама, айде. Чакайте ли сега ще вземем, да? Ето го, здравей. Здравей, семейство. Кой номер е? Това ли е? Има ли? Да. Благодаря! Здрави! Много да ви здрав и да се опазите. Честито, мило! Благодаря! Кажи, взема ми. Ето виж, мамо! Ето го, че на него се усмихваше, нали? На него се усмихваше. Хора, днес е втори ден и ние все още не знаем как да кръстим кучето. Напишете ни в коментарите как смятате, че трябва да се казва. Ние ще изберем най-якия коментар или просто коментарът с най-много лайкове.